И сега ще продължим към 16-та врата. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеото. Така. Продължаваме с нашето пътуване към врата 100. Ще се накъде. Моля за само минута да ще влезе. Добре. Пърди се. Сериозно ли нямам батерия, бе? Включих се зарядното сега. Отиваме да включим ръчката. Не си ръчко. Чакай, може да се напусна. Ръчка... ето я, да. Знаех, че ще се не пропусна. Но ма дразни. Така... Я видим нещо готино. Нищо. Така, 20-та врата. Охо! Да се взема златото. Тук трябва... Чакай. Тук ли трябва да правим? Тук трябва да слагаме картините на правилното място. Така, и това трябва да е там. Това е много. Видите, съм следи. 21-ва врата! Така, 22-ва врата. Виж. Айде! Би трябва надолу сега да слеза. Мах се. Къде съм? Я да се включа запалката. Не, тя умира. Запалката не умира. Къде съм, бе? На къде трябва да ходя? На къде? Анна Мария! Дай си това. Хора, не мога да разбера какво става. 23-та. Ето я. 23-та. Там трябва да е 24-та. Но! 25-та. Ще ти кажа, аз не разбира. Как ме захапвам? Ох, светлина! 26-та. 27-та. 28-та. 29-та. Лепенка! Защо слязох под леглото? Хора, мисля това видео да е до тук. Дано да сте го харесали, лайкнали и шернали и се абонирайте за част 3. Това е всичко от мен.